Здравейте, вие сте с Анета от Маникюр БГ. В това видео ще ви покажа как рисувам тази мостричка. Тя е с любовна тематика и е подходяща за изработка през цялата година и най-вече по различни лични поводи на вашите клиентки. Ще скицирам с моливче върху лакирана с матов топ лак мостра. Когато рисуваме с учебна цел върху пластмасова мостра, може да си позволим да си помагаме, като използваме молив. Но обърнете внимание, подчертавам, че на ръката на клиентките не се рисува с молив. В моите платени видеокурсове показвам как се прави предварителна скица върху ногти на клиент. Тук, гледайки снимката в долния ляв ъгъл, директно ще пририсувам, тъй като това видео е любителско, то не е толкова подробно, колкото видеокурсовете, които ви дават сертификат. Това видео е по-скоро репрезентационно. Правя две точки с моливчето, от ляво и от дясно, които ще определят двата края на гърлото на буркана. Виждате, на височина са долу-горе на средата на самия нокът разположени. Извивам леко навътре и издавам веднага, за да образувам тумбестата част на буркана, след което пак леко прибирам навътре. Повтарям същото и от дясната страна. Правя лека дъгичка, за да образувам гърлото на буркана, като забележете оставям по 1 мм от двете страни. Следва горната страна на гърлото, с изпъкнала дъга съединявам двете точки, които направих в началото. Ще направя още една дъга, успоредно на долната, на 1 мм спрямо нея. С тънка детайлна четка, дължина на косама 7 мм. Взимам малко количество черен гел лак и очертавам контура, като гледам да скрия моливчето, така че да не се вижда. Бихте могли да пропуснете изцяло етапа на скициране с моливчето и директно да започнете да рисувате контурите на буркана с гел лак, като гледате снимката. Така ще спестите и време. Както вече споменах, този вариант на скициране с молив е подходящ, ако сте начинаещи и се учите на мострички. Има други техники, които се използват в практиката за скициране и които показвам в платените видеокурсове. Тук ще си позволя леко да удебеля. На този етап, дори да не направите контурите идеално тънки и симетрични от двете страни, не е толкова фатално, тъй като ще наслагваме и други цветове след това и бихте могли да прикриете, ако нещо не ви харесва. Очертавам долната дъгичка на гърлото. Следва най-горната и вижте как малко по-дебели се получават отляво и изтънявам в дясната част. Оформям вътрешната дъгичка. И без да взимам много количество гел лак, ще използвам да направя съвсем тъничка дъгичка, която ще образува вътрешния ръб на гърлото. Фиксирам за 10 секунди в UV LED лампа. Слагам капка класическо червен гел лак. Сега ще направя няколко малки сърчица.
Леко по диагонал на отвора на буркана разполагам първото. Правя второ сръчце, пак по диагонал и малко по-голямо. Внимателно го запълвам, без да вземам излишно количество гел лак. Малко по-високо, между двете, ще разположа още едно сръчце. Разбира се, броя и големината на сръчцата зависи от мястото, с което разполагате. Като правило в рисуването е, че нечетният брой фигури стои по-красиво. Едно съвсем мъничко сърчице ще направя на самото гърло. Работя с върха на четката, без да натискам. Марката на гел лаковете, с които рисувате, е по ваше предпочитание. Използвайте вашите налични цветове. Можете да експериментирате и с други цветове. Например, този дизайн ще стои добре с цикламен цвят вместо червено. Вътре в буркана, над нивото на средата, ще направя последното. Фиксирам за 10 секунди. Ще запълня целия буркан от средата надолу със същия цвят. Забележете, леко извивам от двете страни. Важно е да работите с малко количество лак, без да напластявате излишно. След като приключите с декорацията, не трябва да има никакъв видим релеф и нокътя трябва да е абсолютно гладък. Можете да си помогнете с по-плътна четка, като запълвате, за да спестите време.
Фиксирам. Слагам малко червен брокат. Вижте, малко по-тъмен е от червеното, което използвах до сега. Със същата четка нанасям по ръба малко количество и с потъпващи движения изтеглям леко надолу, за да прелея. Разнасям броката с върха на четката. Ще добавя още малко брокат. Забележете как от дясната страна съм преляла почти до дъното на самия буркан. Изчиствам четката, за да отнема излишното количество от ръба. Капвам малко прозрачна база и с малко по-плътна четка с дължина на косама 5 мм разреждам и правя приливката по-плавна. Фиксирам. Сега ще използвам гел паста в бял цвят. Знаете, гел пастите имат по-гъста консистенция. Очертавам контурите, като се старая да не ги покривам изцяло. Важно е линейките да са тънки и фини. Ще сложа и на гърлото на буркана, като покривам сърцето. То трябва да остане вътре. Знаете, гел пастата не се разтича, така че може да си позволите да не бързате и да огледате къде има нужда да подчертаете. Забележете, само зацапвам четката, без да взимам излишно количество, за да оставя максимално тънка следа. Да оформим буркана по този начин.
Започвам надписа. Той може да бъде по-плътен от контурите. Важно е да прецените мястото, с което разполагате, така че да съберете всички букви. Когато се работи с гел паста, може да си позволите да вдигнете четката, докато ако използвате гел лак и вдигнете веднъж, след това ще се личи къде е прекъсването. Буквичката О ще направи по-надолу, за да събера цялата дума. Следващата буква пак издигам по-нагоре. Ще повторя, за да се вижда по-добре. Завършвам с малко Е. В момента работя изключително бавно, за да следите какво правя и да мога да обяснявам едновременно с това. Бих могла да съкратя времето за изработка на половина. В практиката, когато сте притиснати от времето, можете да замените някои елементи или да пропуснете, например, надписа, за да не се бавите излишно. Оформяне на ногтите, изчистване на кутикулата и лакиране в един цвят отнема около 1 час, така че маникюр с 2 декорации ще ви отнеме около час и 20 минути или час и половина най-много. Бихте могли на едната ръка да направите рисунка с повече елементи и детайли, а на другата само сърчица, например, за да спестите време по този начин. Има различни варианти според времето, с което разполагате. В практиката може да се експериментира и да се получат доста интересни резултати. Добавям една лека линийка под дъното на буркана и полимеризирам финално за 20 секунди. Нанасям топ лак. Тук виждам едно влакънце. Ще го избутам с четката. Изпичам за 20-30 секунди, в зависимост от силата на вашата лампа. Можете да прецените времето, което ще държите топ лака. Сега ще довърша с гел паста в златен цвят. В случая пастата няма лепкав слой, затова ще я нанеса върху топ лака. Очертавам с нея течността в буркана. И по самия контур на буркана ще добавя за блясък. Тъничко нанасям.
Тук също може да експериментирате. Например, може да оставите буркана само черен, както е в момента, и да очертаете вместо него сърцата, например. Ако използвате паста с лепкав слой, тогава ще сложите топла лака най-накрая. Най-отдолу и най-отгоре, около гърлото на буркана. Сега нанасям в празната част на буркана и ще го прелея лекичко от дясно наляво. Още веднъж слагам. Ще използвам по-плътна четка, за да ми е по-лесно преливането. Полимеризирам за 30 секунди и съм готова.